sensiz yalnızlık. Yüzüme vurur geçer zamansız hüznüm bile yorgun. Geceme akar gider mi sonsuz kalbim yine yorgun. Yok ellerimde aşk sevmek bana yasak. Yine bak ruhum edip gidiyor yavaş yavaş. Yalnızlık şarkısında yine uçurum kenarında. Ah dudaklarında aşk düşüyor kor gibi kalbime. Oh,
Sasha. White satin, never reaching the end. Letters I return, never meaning to send. Beauty I always miss. Yes, all these eyes before. Just for the truth. I can't see anymore, 'cause I love you. Yes, I love you. How much I love you. Oh, I love you. Yeah, anche la carica cammene. Savaşırken, savrulurken büyüttü hayat. Ben sensiz yapayalnızdım. Suyum oldu, aşım oldu ama aşksızdım. Bir vurgundu geçtiğim yollar. Düşe kalka yaşanırmış, öğretir yıllar. Ben sensiz her şeye sustum. Koca dünya dönüyordu, içinde yoktum. Sevdanı bulmak yıllar sürdü. Hoş geldin gönlüme, kaderim güldü. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi günde, kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Tut elinden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. Sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Gözlerinde güneşi buldum. Bir dertli rüzgardım estim. Umudum sen, huzurum sen, yeniden doğdum. Sevdanı bulmak yıllar sürdü.
verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi günde kötü günde.
mucho tiempo en lanzar ella me ama. Me comparo un divo, tú me entregas casa. Savrulurken büyüttü hayat. Ben sensiz yapayalnızdım. Suyum oldu, aşım oldu ama aşksızdım. Bir vurgundu geçtiğim yollar. Düşe kalka yaşanırmış, öğretir yıllar. Ben sensiz her şeye sustum. Koca dünya dönüyordu, içinde yoktum. Sevdanı bulmak yıllar sürdü. Hoş geldin gönlüme, kaderim güldü. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi günde, kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. Sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Gözlerinde güneşi buldum. Bir dertli rüzgardım estim. Umudum sen, huzurum sen, yeniden doğdum. Sevdanı bulmak yıllar sürdü. Hoş geldin gönlüme, kaderim güldü. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi gün
gitme. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi günde, kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Hadi beni al canına,
Vallahi billahi gitmem. Bavulum dolu tıka basa, usul usul öp dudağımdan, günahımla bas bağrına. Vallahi billahi dönmem. Korkma silişelim dört nala. Bu hikaye seninle başlar, seninle bitir. Allah'ız Allah'ız yanalım, gök kubbeye varalım. Korksun dünya bu aşktan, felaket çıkaralım. Korksun dünya bu aşktan, felaket çıkaralım. Allah'ız Allah'ız yanalım, Nirvana'ya varalım. Korksun dünya bu aşktan, kıyamet koparalım. Korksun dünya bu aşktan, kıyamet koparalım. Кој ден се жениш? Все не вярвах, че ще ми се случи, случи се и с мен. Край на свободата, дадох си душата, нов човек ще ставам, но не съжалявам. Ей, без мене, радвайте се с мене, днес е моя ден.
Thank you.
Haideți de la memba! Нека тъй да е, да не си развалям и отношенията. Мя маре хордета се обича. Тави на ме лача внукоя. До година. Кана дело, дело. Още я кана. Джака на пошло. А чо, мечу мизелиш, чо мизелиш? Добре. А Джака пошло. А чо, туда? Боже, а чо? Али? Ти майка. Али, ма. Добре. Хайде. Някой време трябва да ти завидя с пеку. Айде, лъче, пено. Хайде. Да бърпо, иди. Да бърпо, иди. А че делай са трета и дни пала да ги пала? А паши и ама са трета, а че дърте? Дърте, мам. Готово. Papuske, da, velo papuske. Sedem, baro papuske, da, velo. Ajde.
É aquela papuca. Cabe então, papuca. Cadê? Trim papuca aí, se tu tá? Trim? Harimã, mãe. Harimã. E vai não. Que papuca. Isto. E quem parou o mano? Da beca, né? Deixa eu meter para você. Ah, cara. Ok, então, tu dá o que você quer, deixa eu ver, só os que? Tu dá o que você quer. Ah, meu saco não foi. Fala, Sara, cabra, estou rosto, eu pude ajudar. Não era para O Paco, os cachorros, eu baixei essa chesta. Mas não, Eu não sei se você está aqui. Yeah!
Matiu. Baixa o diâmetro. Семейство с питка, мед, питка да символ на живот, а меда да бъде сладък живота на младото семейство, така както е сладък и меда. Един фон от оркестъра Салчо. Точно така. Стойте, дядя. Сега майката да захрани младото семейство. Един фон от музиката, може ли? Thank you.
цялото семейство и майката на булката. Куме, да видим как ще се справиш. Може! Ето, браво, браво, с малко помощ шампанското гръмна, то е пенливо, така че първата рожба ще е мъжка. Обаче кума се намръщи, така че едно горчиво на младо семейство! Куме, много кратка беше тяхната целувка. Я покажи ти как се прави горчиво за кумовете! Браво, браво! Сега и варете и нас най-сладката торта. Варете заедно. Като от последното парченце ще отрежете парчето, в което ще се захраните. Разрежете своята сладкината, да, точно така. Заедно както всичко ще правите от тук на седне заедно в своя семейен живот. Като ще бъде сладък и техния семейен живот.
за най-гъсната седмица и за всички приятели. Пианата в хубавите. Един хубав танц, това ще го имаме на YouTube. Спомен, да ви така въпрал, да се ме живи здрави. Поздрав за кръстниците също. От Штилиан, от президента на сватата и от президентката Айшето. Поздравяват най-красивото ваше семейство. Сватовете и всички приятели, нека да бъдат живи здрави. Като чуя твоя нежен глас, връщам спомената за нас. Тъмен брат, обзе сърцето ми, пустиня е душата ми. Шапка моя, го желаеш, там желаеш, шко иди. И казвай с Богом, преди да тръгнеш, затърни се, да ме пригърнеш. Шапка моя, го желаеш, там желаеш, шко иди. И с табако, сълзите ми, като че я в твоя меже глас, от тебе нямам. Нужда знали, за теб съм спомен отживял. Има! За най-добрите, за най-добрия видеоператор, за моя брат, на Тетяна. Също дига, да не забравяме и кумовете. От кумовете, за най-красивото разсъвенство. Божидар, за Катя, за европейските клубове. До мета, обзе сърцето ми, пустия е душата ми, като че е твоя нежи глас. Връщам спомена. От кръстника, от кръстника, само за кръстничката. Пустиня е душата ми, като чуя твоя нежи глас. Ти казвай с Бог, преди да тръгнеш, запърни се, да ме прегърнеш. Шапка моя, да желаеш, да желаеш, но иди. И става в очите ми, що се спълни със сърце ми, от тебе нужда няма.
ден сон спомен очи ја. Симбали! Поздрав, как си казваш ти, брат? От Напла, от Божидар. Предавам поздрави, аз ще само за малото семейство, за кумовите и за всички гости. Дара Божидаре си. Оме са сте туме ке име душманя. Вали на те мова пицор керина. За сонни лава ме си хабарада. Ке те мова пицор морно спита. Оме са сте туме. Thank you.
се на мани. Пресига поздрав. Сега, само момент. Поздрава идва само за Иванка, за най-красивата снахичка. От цяло Самайло, специално само за Иванка и за всички приятели. Поздрава идва от брата Митко, само за Иванка. Да, продължава. Я рухи, я смотрю, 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 я смотрю,
беше да джоба им пали. Айде! Митковски, а море пронесе и за всички приятели, и за всички гости, да нека да бъдат живи и здрави. Илша! Добре, тук ще приемем при тебе малко запад. Само за патрона и за всички приятели, и за всички гости. Ами бъди, дайте ми сол! Яша Митко!
богат с парите, не съм богат с златото ни, богат съм с моите вечица и с моята красива жена. На синьо паркало ме не парим са, на синьо зряло не съм носа, на синьо не рога са и не шужи. Идва от Митко за Станка и обратно от Станка. Запали ми жено една цигара, уиски да пия. Запали ми жено една цигара, донеси ми шони, шопрато ги помогони. Покечени кралече си! За президента, специално, да се точки, да си брат, да си живи брат, да се точки на оркестъра. И от Гелито, от оркестъра само за шкурта, специално. Гелчани краличе си, ой, но йо, и гел,
Ja, ma te to ne ja, tak da si vam ne se, Vulkan sam i ljoj.
Малко ще се поднасят ясията на кумовете. Шокарите, но творите, само те и кирилто да се стиве. Упретерно за детен йовес, чини пастър, печай ровес. Thank you.
колко искаш? 250 лева и го взимаш. 30 лева. 30 лева. Хорото да продължава тогава, така ли? Няма сделка. Да продължава. Ето има сделка, бонисвети! Агнето е взето! И всички останали подаръци за кумовете! Боже!
vama. Сега специални поздрави
Ще имаме от Сайбиката, от Сайбията, Щелян и сестра ми, за всички гости, които уважиха тая покана, нека да заповядват на танцига, който желае. Специален поздрав за всички гости. Thank you.
само сервитьорите, момчета, да не препускате масите, защото на 3-4 места има препуснато. Умолява, не дейте да препускате. Ходете по масите, където трябва, обслужвайте както трябва хората. Други ден да не чуваме така работа. Умолявам ви, гледайте си работата. За Седев, за дядото и бабата на булката и за Щилян. Айде младите семейство, нека да заповядват сватанаците да греят един хубав кючек и след това пак продължаваме с гостите. Всички носки!
За татката, за най-готиния татко специално
една песен от оркестъра. Дявото на булката, само за него. Робото си я, а не робо значила, цело животи, а мен ге дига. Робото си я, а не робо значила, цело животи, а мен ге дига. Пази не без тебя, без ке каша жива. Oh!
момчета. Разполагаме с още 2-3 часа. И певица имаме най-добрия оркестър 3 звезди. Me parlavo Tadi mangavo Però de me O de mil mitjane Sa si me Un manuscia Bona malgué O se si jo Me parlavo Tadi mangavo Però de Значи заповед, нали? Сега, колешката го обича до мене, така, дойде да мине на здравицата, заповед, ще минаме така по масата и кой каквото иска да му пееме, да му свириме. Поздрав за всички приятели и за всички гости. Добре. Аде, идваме сега, първа маса, поздрав за вас, шановни, на здраве, овен са те. Съдна магината и глядна сте, шалава сте мили. Шалава, бабе. Добре, тогава, това ще пресим. Живи и здрави! Добре са сте чували. Добре. Момчето се съчувате, ще кажа. Много са години. Накрая на следването ще ми гадаваш. И за повете! Окей, добре. И поздрави! Добре ги чували! На широта, Митко! За Митко бомбата! Специално! Само за Шурито! Кога да се бра? Али от колешката една песен на Софи Маринова. Само камата да бъде пее, по-братко. Thank you.
За Чавески, тай Чаяки, специално е Боряки. Талески Чаяки. Али колеги, цикори сам ту. Ма гели, гели. Деш точки, мам. Айде, гели.
Аз носа хляба и земнения хляб, който Исус възкръсна и го даде. Това е най-важното. Нека Бог да ви благослови страната. Разбира се, ето го. Да, фото в сесте.
кръстника, айде!
Само за кръстничката или за кръстника. Дарява кръстника с цялото семейство, нека Бог да ги благослови. От Анчос дарява 50 лева момчето. И Майя Далмите са дарили 40 лева. Сега, почваме от първа маса. Почваме от Пан Костър. Давай. Сега. И Майор Пакуса дарява 80. От Инчос дарява 50. Стина Мирото Мумай и Мина. Дарява 20, 70 лева. Гердила Норис. Сигурно. 150 лева даряват. Радостинес дарява 50. Обиштой 150. Стигнахме до Тагалинес.
50 лева дарял Галинес. Мока Корашкос дарява 50 лева. Омар Янес 50 лева. Брат Божидар 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350 лева дарява Амаро Бърчелио Гуждарес. Амаро Сало Йоргенс дарява 50, Омачо дарява 50 евро. Одянис дарява 150 лева. Ониконас 50, 100, 150, 250 лева дарява Олджус. Биби Ваня дарява 60. Стигнахме до Товел Чолес. Няма музика, брат. Нищото апаратурата спрашива. 50. 70 лева дарява Товел Чолес. Сега стигнахме до ракетите, кошари, дарява 100 лева. Отало брачени дарява 100 лева. Когато джуджу от кошари. Стигнахме до... Това е Ангелес. 50. 100 лева дарява от Ангелес. Стигнахме до кмета на село Камен. 150 лева дарява. Барайка с Бастоян. 100 лева дарява. Обратили отдача дарява 70. Стигнах бе до този от 6. И Дана дарява... Емилия дарява 70 лева. Да са живи, здрави, са ми са живи. Бе ман гай, какво дробим е честа? Този от 6 дарява 50 лева. Боже, какво дробим е честа? Ето всички вярващи ни вярващи. Поемо дарява 50. Да бе, не честа не е зим. Дарява 60 лева. Поселете малко микрофона в чета. Обошко дарява 50. Покава Сергей дарява 50. Покава 60. Хаймес 30. Обожес Меба Созине Паса дарява 20, 30, 80. Нека да са живи здрави всички. Стигнахме до Токопо. От село Камен. Побебес! Побебес дарява 10 лева!
Ако са пожари, стаява 50, 100 лева, нека да са живи и здрави. Любими, стаява 50, 100 лева, нека Бог да ги благослови. Кажи някой застава зад мене там в Русс, Тързборск, Парма, какво спали? Его ли? Сега. Стигнахме до то джетест, дарява 50 лева джетест. Стигнахме до това данчос. Дарява 100 лева оба данчос. Амаро Сало Джонес. 20, 40, 60 лева, нека да са живи и здрави. Стигнахме до Баджос, дарява 60 лева. Карчо, той си е наред. Окарчос дарява 100 лева, Окарчос. Ойванос Кошари, 50, 70, 90, 110. 130, 140, 150 лева дарява Иванес, нека Бог да ги благослови. Стигнахме до то Галес. Галес дарява 50. Камерчета дарява 100 лева, Чичови, Димертиви. Митко дарява 50. 70, 90, 100 тачка.
Стигнат ми до патрона Осилиман, дарява 60 лева. Овелкос дарява 100. Амарот Джитес дарява 50. 100. 150. Нека да са живи и здрави. Амарот Хенамик Осамило Сондос дарява 100. 150. 200 лева. Нека да са живи и здрави. За камерата. Айде камерите, аз не да взема. Добре. 100 точки. След малко ще... Джа, джа, мам. Абе, дивите, я предрабатам. Опеткос. Да е Мария дарява 50 лева. Значи, момчета. Ожелева на казата. Обожен, ожелева да дарява 150 лева. Нека Бог да ги благослови. Оба Данчос дарява 150. Почваме от женската страна. Оба Батарова. Оба Батарова. Никак по бабата кавали страменки. Мамо дарява 50. Мократо Асенчо дарява 120. Обако Сърданчо от Сомило дарява 150 лева. И Дени Осинос от Сомило лева дарява. Орашкос дарява 100. Сега продължаваме с бабата. 20. Айде бе, лаве, лаве в цената. Джати се на ба! Джаба! Ale bože, Опампарес, Тонгерай от Германия. От Инчос до Пампарес. Тонгерай. 50 лева дарява. Продължаваме с бабата и с дядото на булката. Айде кали! Thank you.
Германия по поръчка. Един хубав златен пръстен от Англия. Един хубав капак. Горчиво! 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 Злато стачи, ако вам чувства пара, за си да си тяне, до година ще имаме не полуски, резка на какера. За си тяне, не играчите. Айде, брат Митко, ти си наред. Може, а сака. Добре. Айде, Рашко! Айде, Рашко!
Хурдяна ти, Хурдяна, мала. Айде, Хурдяна, страни, бе. Добре.
Бог да ги благослови. Ако вече до година имаме момченце, ще е повече. Сега, една хубава снимка от света. Айде, Марио, една снимка и продължава. Само една минутка. Мекер, дом тук. Само една минутка. Долко джене си. Айде. Добре. 50. Музиката там пак да бъде. Нямаме време. Ами давай, айде. 50. 100. 150. 200. 300 лева дарява Янка. Продължаваме каса. Ами Данчо, бързо ми направим. Ами има хора да са ми. Сега, продължаваме. Ой, каса. Ирка, с най-големия брат. Сега три ключета. Яви не курба е стяк, Ирка, който си. Значи, момчета, сайбиката за утре приготви една голяма овца, има курба, който иска да заповядва. Дай-ка чекай!
400 лева, пиясо, Денис. Спивка! Дикана дарига. Добре. Thank you.
да можеш да ги доводиш вече.